Пирин Гоцеделчев участваше в извънредното общо събрание на Българската федерация по хандбал. Едно общо събрание, което се очакваше да донесе и някои промени, но преди да преминем към същината на въпроса, как се стигна до провеждането на това общо събрание, за чието предизвикване и Пирин Гоцеделчев, доколкото имаме първоначална информация, има своя принос. Да, имаше такова общо събрание, извънредно общо събрание на 31 юли. Стигна се до него, като ние и още така няколко клуба в началото решихме, че трябва да се стигне до такова общо събрание, за да може да се направи някаква евентуална промяна, защото през годините виждахме проблеми, които така и че те се увеличаваха, не намаляха. И ние в тази връзка решихме, че за да може да се развиваме и ние като клуб и изобщо хандбал, решихме, че трябва да се направи някаква опит да промиме нещо. И така с разговори с клуба събрахме една трета от подписи от клубата, което позволява да се направи такова извънредно общо събрание. На това извънредно общо събрание, като ние през това време, търсихме човек, който да подготвиме и да намерим човек, който да се ангажира като президент, евентуално нов на федерацията, да се ангажира с тази отговорност. Говорихме с клуба, правихме екип от хора, направихме наистина един такъв добър екип. Намерихме човек, който да се ангажира и почнахме да ходим по клубовете, за да си представим екипа. Направихме една среща на 22 юни, в която да представим част от екипа. Бяхме направили стратегията, визията, решенията на проблемите. Бяхме представили стратегията на мултимедия, за да може хората нагледно да видят и да се запознават с това, което ние предлагаме, това, което виждаме като стратегия и визия за развитие. И след тази среща, на тази среща дойдоха около 20 клуба. След тази среща вече почнахме да ходим по клубовете, да говорим на място, да виждаме на място какви са проблемите. Нашата идея беше това ново ръководство евентуално да бъде съставено от малко по-друг начин, колкото до сега, с хора, които едната част да бъдат наистина хора, които са управлявали хора, процеси и нямат общо с хандбала, а другата част да бъдат чисто спортни хора. И наистина в тази връзка направихме според мен един добър така, едно добро предложение за нов управителен съвет. В него имаше наистина хора, които от бизнеса, имаше хора от хандбала, имаше хора като като Юрий Горецов, който е един от най-добрите ни съдии, международни съдии, заедно с Георги Дойчин от двойка, за който да отговаря съдиите. Имаше човек за Данчо от Горна Оряховица, който стана шампион с мъжете. Има една, може би, школата, която е така пълната школа, е пирамида в хандбала. Йордан Джипов, това е един човек, който като кажете в хандбала, всички знаят колко хандбален човек е. Националната спортна академия беше вътре, ние като представени от мое лице като клуб. Имахме изобщо наистина и хора, които наистина да направят това, което искахме с визия, стратегия. И естествено в лицето на човека, който пое най-тежката отговорност, Цветан Цолов, за президент на федерацията. Такъв екип беше, този екип работеше и стигнахме така до много клуба. Нашата идея беше да стигнем до клуба, да си представим визията така да го направим, че клубата да промете, че наистина това, което представяме, е нещо добро за хандбала и да са сигурни, че стратегията и визията, която предлагаме, ще има реални условия да се развие. Какво се случи на това общо събрание? На това извънредно общо събрание беше представен така, в началото започна с представен на финансовия отчет за 23-та година, което всъщност, да кажа пред историята, че на 29 юни имаше редовно общо събрание. И това събрание искам да кажа, че нямаше да се свика, ако ние не бяхме събрали тази подписка за извънредно общо събрание. Така че те свикаха много бързо такова общо събрание. И там тази точка също бе представена от тях като финансов отчет на федерацията, но не беше приета заради причината, че тя
по устав трябва федерацията да изпрати документи за едно такова общо събрание, трябва да ги изпрати предварително на клубите. За да се запознаят, имат идея клубите за какво става дума, но такова нещо за поредна година или поредно общо събрание не беше изпратено и там не излезна счетоводителката на федерацията, ни изчете един финансов отчет, който, нали, знаете вие, като някой ви чете нещо, никой може да провериш какво е вярно, кое не е вярно и съвсем нормално не се прие този отчет и то остана като точка в дневния ред на извънредното общо събрание. И там наистина започнахме с него. Ние наистина се бяхме подготвили много добре. И на мултимедия отново представихме нередностите и несъответствията в финансовия отчет на Българска федерация хандбал за 23-та година и нагледно на стената представихме наистина къде се разминават като цифри и нещата наистина финансово не стоят добре и това мога да кажа съвсем отговорно, че го видяха абсолютно всички. Всички кога го видяха, кой го прие, кой не го прие. Го видяха, имаше комични ситуации, като президента на федерацията и главна счетоводителка си разменяха някакви така, като не би казал реплики, ми по-скоро един казва нещо, другия го отрича, другия казва нещо и така ставаше много отричане на нещата и наистина се видя, че там ситуацията финансово има какво да се говори и има наистина неща, които са нередни. За което така ние ще продължим в тази насока и след и в от тук нататък. Не се ли страхувате от някакъв реваншизъм от това, че се захващате с това нещо? Не, не бих казал, че страхуваме от реваншизъм, пък ако федерацията почне да прави това нещо, ще направят поредната си голяма грешка, така че няма предснение това нещо. Поне аз мисля, че и другите клубове, щом сме се хванали, вървим заедно напред и няма предснение. Какво предстои от тук нататък? Ами, аз искам само да кажа още някои думи за това извънредно общо събрание, защото там излезнаха наистина пак за финансов отчет, освен че ние презентирахме неща на нередности и несъответствията, там излезнаха и неща и документи, които наистина имаше, които се показва за употреби с подписи, т.е. фалшифициране на подписи на документи, което наистина беше още по-фрапантно. Искам да кажа също, че на това извънредно общо събрание имаше през кампанията, която направихме ние с клубовете, нашата идея беше наистина пак да говорим с клубовете, представяме визията и стратегията, но мога да кажа категорично, че ние борбата с то не борба, ами така да го кажа, ние спечелихме клубовете на нашата страна. Ние имаме наистина клубове, които ни гарантираха наистина тази промяна, която искахме да се случи, но бих казал, че смело, че другата страна и в момента сегашното ръководство на федерацията, което и остана, не играеше там, където трябваше да играем всички на клубовете, там на нивото на клубовете, а се стигна до там, че и доста клубове наистина бяха натиснати от кметове, от други лица, чисто вкара се политическите, така имаше заплахи за уволнение от работа, нацки чрез кметове, също така някакви такива стига се до там да заплашва, че няма ти дадат игриш площадката или залата да тренираш в нея. Също така имаше самия президент беше стоварил с собствения си бус или там не знам с какъв бус, беше стоварил хандбални врати, топки, очертани за плажен хандбал на даден клуб. Това са неща, които наистина са не ги разбирам, че по този начин трябва да се правят. Без, естествено, тези неща са ресурс на федерацията и те, окей, може да се дадат някой клуб, но то трябва да стане чрез решение на управителния съвет, да се уведомят всички, защо този клуб получава, а не другия или така нататък. Такива неща се правят, наистина не се игра честно и това клубовете го знаят. И в тази връзка наистина беше грозно. И пак казвам, ако аз съм правилният човек за вас, ще дойда, ще седна, ще говоря, ще опитам да кажа нашата визия, стратегия, ако този клуб съм го загубил, да се опитаме да го върнем.
а не да ходим да говорим по клубовете как другите какво ще направят или няма да направят и накрая да питаме ти какво искаш, ти какво искаш. Това беше кампанията на отсрещната, на сегашното ръководство на федерацията. И явно за тях, както те казаха, ние сме жени за тези постове, но явно за тях ножа опрял до кокала и те се бореха на всяка цена за нещо, което, за да може да останат на власт. Но не го направиха по начин, по който трябваше да го направят, вкараха политиката. Аз и на събранието това всичко им го казах и им казах, ако имат тези контакти с тези хора, политици, кметове и така нататък, да ги използват през годината да помагат на кулата, не за да ги използват за натиск. Това, че се стига до всичкото това нещо, значи ли, че всичко е на по-високо ниво от ниво федерация? Че се покриват нещата, за да се покрият? Ми не би казал, че, но просто тези хора явно имат някакви зависимости, някакви страхове, които са в момента в някои от тях в федерацията. Явно имат и явно виждаха, че губят борбата там, където и пак казвам, и те трябваше да играят с клубовете. И ние имаме отнети 4 или 5 клуба, наистина под натиск от кметове и други такива хора на постове, които са по-високи постове извън федерацията, което показва, нали, няма какво друго да си мислим, освен показва, че наистина те държат на всяка цена да останат. Да не говорим, че, нали, чисто стратегически визия не се представи относно от тяхна страна. Няколко пъти на събранието опитах, ние бяхме готови да представим пак стратегиите, визията, опитах да я представиме, което според мен е интерес на всички клубове да видят, когато има някакъв избор между двама човека, естествено е хубаво да видят какво предлага един, какво предлага другия. Ние естествено с клубовете това сме го говорили, но все пак там хубаво беше да се представи. Не ни позволиха с условието не е в дневния ред, няма време за това нещо. Така че явно, но така ще е от тук нататък. Надявам се, също така, чисто много така беше цинично от тяхна страна, след всичко това, нали, бившата президентка на федерацията преди Росен Добрев, Русица Бахарджиева, стана и ме предложи за управителен съвет, да влезна в тяхния управителен съвет, в сегашното ръководство. Естествено, това нямаше как да се случи от моя страна, защото моите морални и ценностни виждания и стратегия за нещата са коренно различни от сегашния управителен съвет. Естествено, с някои хора там може да се работи, като Дойчинов, като Теодор Илиев, но всички други, които са управителен съвет, са хора, които цял живот са били в този управителен съвет, както, нали, така сме свикнали да казваме, цял живот депутат, те па цял живот в управителен съвет. Виждаме докъде сме докарали и няма как, нали, да работя в такъв управителен съвет. Плюс това, ние сме един екип от клуба, които наистина ще продължим да работиме, да допитаме да се случат нещата. Надявам се също така федерацията да разберат, че това, което се случва на това извънредно общо събрание, да кажа и резултата всъщност от това извънредно общо събрание, 26 на 24 в полза на сегашното ръководство, което показва, че клубовете, това е една 50% от клубовете, така да кажем, не одобрява нещата, които се случват в федерацията, и ние имаме така отговорност, защото това не са 5-10 клуба, да кажеш, ами то минало свършило, имаме отговорност към тези клубове и трябва да вървим заедно, ако искаме да се случи нещо хубаво, да вървим, да продължим, вървиме по начина, по който трябва, в смисъл с визията, стратегията, с говоренето с клубовете, и надявам се да се случат нещата. Жалко, че имаше клуба, които няма как да ти представят един финансов отчет, който виждаш очевидно, че има нередности и ти да си окей с това. Имаше и такива клубове, но явно нивото ни е такова, че за момента още не сме озряли, както и много неща в нашата държава, да вървим по друг път. Също така искам да кажа, че федерацията по Българска федерация хандбал, след като 2023 година на едно общо събрание в Велико Търново беше направена една комисия, която да направи вътрешен одит. Тази комисия излезна с едни 3 страници доклад. В нея имаше доста така интересни неща и федерацията имаше ангажимента да ги разпрати до клубовете, но те година и половина не ги разпраща до клубовете. И стигна до тук, че като те си, като виждаха така, че се надига това нещо, си поискаха външен одит,
който външен одит нито на събранието на 29-ти беше готов, нито на събранието на извънредното общо събрание сега. Там мислим, че има причини за да не е готов. Също така виждаме, че искат промяна в търговския регистър на финансовия отчет, което означава, че наистина има някакви нередности, но това те първо ще го вървим по този път, да видим докъде ще го докараме и какви неща ще излязат. Така че надявам се сегашното ръководство да промени нещата, да промени отношението с клубовете, комуникацията с клубовете, защото извинявайте, много федерация с човек и половина, няма така федерация, която се управлява с човек и половина. И ако така продължават по този път, нищо добро не чака нито като развитие на спорта в България, хандбал, нито като някакво бъдеще да имаме добро. Какви бяха доводите на клубовете, които се отметнаха, така да се? Ами, имаше клубове, това е наистина по-неприятното, има лично става така горчив вкус така от цялата работа. Имаше клубове, които до последно твърдяха, да, ние разбираме вашата визия, да, с вас сме, и в края на краищата на общото събрание, на извънредното общо събрание, гласуваха за сегашното ръководство, което, нали, няма лошо, човек винаги може да има позиция, но не може да гледаш в очите и да кажеш, да, с вас сме, разбираме проблемите с вас сме, и в крайна сметка последния момент да се отметнеш. Но това са неща, които са чисто или има някаква зависимост, или има някаква такава, как да го кажа, липсват чисто човешките качества. Но затова и нивото ни е такова, защото, нали, точно тези клубове показват проблемите. Наистина ние трябва да работим в тази насока, в промяна на мисленето, на моралните, на моралните качества, и така имаше такива клубове, наистина. Някои клубове, нали, както ви казах, явно имаха някаква зависимост или получиха нещо, но явно така се случват нещата в България. Надяваме се, нали, да се променят тези неща и да вървим, защото наистина ние показваме, въпреки тези всички неща, които се случиха, ние показахме, че има клубове мислещи, и съм сигурен, че тези клубове, които не гласуваха за нас, знаят истината, знаят чисто вътрешно, знаят кое е правилното, и мисля, че рано или късно ще се случат нещата. В предварителния разговор споделихте, че сте били готови така с генерален спонсор на федерацията, който да осигури така сериозна сума за издръжка на хандбала. Да, това ни беше идеята, да вкараме в управителния съвет наистина този път хора, които имат контактите, имат подхода, т.е. може да почукат някоя врата, да им се отвори. Не го споделяхме, някои клубове го знаеха. Имаше наистина разговори с хора, които наистина да се кажат, че са генерален спонсор на федерацията, а не и наистина с суми, които нашата федерация не е получавала от спонсори. Имаше такива, и клуба ние бяхме споделили с някои клуба, защото аз лично съм присъствал на такива разговори и знам за какво става дума. Въпросът е, че нямаше как предварително да се обявят тези неща, защото ще кажат, ето, си говорят и неща само и само. Ние искахме чисто с стратегия, с визия, с начин на управление, там да разберем. И казах на клубата, ако те промеят, че това е окей, окей, ако не, значи не сме на това ниво. Така че мога да кажа, че наистина имаше такива разговори, и то наистина с поети ангажименти от другата страна, а не да казваме, че имаме генерален спонсор на федерацията, която 35 000 лева на година, нали, това е смешна сума за една федерация, 35 000 лева на година, и да казваме, че това не е генерален спонсор. Сега на това ръководство му остава година и половина. През тази година и половина мислите ли, че ще могат да покрият всичко, което са свършили до сега? Аз очаквам от тях на тази година и половина да променят отношението си с клубовете, да се анализира това, което се случи, ако имат стратегия, визия, да си я кажа, защото аз колко години вече питам, ние нямаме стратегия, визия, ние работим ден за ден, то няма как как да не е така, когато федерацията се управлява човек и половина. Дори да имате някакви добри намерения, те не могат да го изпълнят заради липса на човешки ресурс, на капацитет. За финансовия ресурс, нали, някои повечето ви, нали, казват, абе, то няма пари там в федерацията, но
Не е точно така. Ако си искали да добавят човешки ресурс, през годините биха имали са тази възможност, но очевидно са нямали желание. Така че, нали, очаквам от тях, а какво ще покрият, какво няма да покрият, това си е вече, нали, как да го кажа, тяхен подход. Ние ще продължим да показваме нещата такива, каквито ги виждаме и ще правим всичко възможно да вървим напред. Пак казвам, това са 25-6 клуба, да не, нали, да не кажа и повече, които искат да се случи нещо друго в тази федерация и това си е голяма отговорност към тези клубове. Така че това е общо взето. Другото, което искам да кажа, да благодаря ние, така всеки един от нас в, така да го кажа, в инициативния комитет, нали, още след събранието на другия ден всъщност, звъниме по клубовете, благодарим на всички клуба, които подкрепиха това нещо и видяха в наше лице наистина хора, които евентуално могат да променят нещо. Да им благодарим за това, че удържаха, някои клуба удържаха нацика, че посмяха да направят тази стъпка и че ще вървим заедно напред. Надявам се да стигнем, да ни ще е това ръководство, да ни ще е друго ръководство, да ни ще е хамбала да тръгне в други посоки.